Правя видео, пак за да разкажа нагледно какво се случи до момента. С предното ми видео, на другия ден явно провокирах или как да го кажа, сезирах местната полиция в село Никола Козлево и те се отзоваха още на другия ден на обяд. Дойдоха, вземаха ма и ме разпитаха за случая за изборите от 2023 година. Мога да кажа за тези господа, че ги уважавам преди всичко. Явно и те хранят семейства и от страх да не си загубят явно работата, не бяха обективни. Смисъл такъв, че на един-два пътя от изобщо като протече моя разговор с тях, едва ли не пишеха това, което аз искам, като случай беше, че полицай не знае как се пише ГРАО. Явно така му удисва. И след моя разпит те ми казаха, че прокуратурата ще го внесат в прокуратурата и ще мине. Трябва да има някаква проверка, ако те поискат, ако те пожелаят. И имат срок от 3 месеца. Но тези дни по ехидните усмивки на кметицата Светла Янчева и на някои други хора, разбрах, че то дори не е внесено в прокуратурата. И тук идва момента да кажа, че родната полиция ни пази, ама не. Живи и здрави да са господата. Надявам се може би с това видео да ме чуят други хора, по-големи от тях, които наистина искат да помагат или нещо от сорта, за да излезе истината наяве. Не е редно така с такива феодали, било общински кметове, местни кметове, да се подиграват с хора като мене. Или който и да е било. Аз отказвам да живея в страх, отказвам да живея под натиск, затова ги правя тези видеа. Готов съм да си понеса отговорността в съда, но държа да има дело и да има съд, както си му е реда. Явно само в България можеш да си признаеш, че си извършил някакво престъпление и след това да не си носиш никаква отговорност. А пък сега ще си карам колата без преглед, ще ме спрат на пътя, ще ми пишат акта. Ама че мога да манипулирам изборите на цяла община и главно за нашето село, няма проблем. Просто всичко е интереси. Айде, да видим какво ще стане сега.